Добре дошли в Местна борса, нашата платформа за търговия с месо ви представяме с удоволствие. Предлагаме централизирана и навременна местна пазарна площадка, улесняваща търгуването с месо за всекидневните предизвикателства на местната търговия. Цел помощ на купувачи, продавачи и трейдери за информирани решения, оптимизация на процеси и икономии от разходи. И всичко това е достъпно 24 часа в денонощието от върха на вашите пръсти и от всяко кътче на света. Нека ти покажа как работи. Пазарът е разделен на две части – раздел за продажба и раздел за покупка. В раздела за продажба можеш да видиш какво хората продават в момента, а в раздела за покупка можеш да видиш какво търсят и какво искат да купят. Ако искаш да продадеш нещо, можеш лесно и бързо да публикуваш обява. Кликни върху бутона «Продай» и после попълни тази част с нужната информация за нещото, което искаш да продадеш. За повече информация за продаваното месо, кликнете тук и попълнете останалата информация. След направянето, кликнете върху бутона за изпращане и обявлението се появява на пазара. Можете да закупите малко месо, като кликнете бутона за покупка. Процедурата е същата. Вижте как можете да закупите малко месо от пазарното място. Кликнете върху обявата, която ви харесва. Нека кликнем на това, на парчетата пилешко месо, моля. Ще видите повече детайли за това месо и останалите обяви от този продавач. Можете да го видите по-долу тук, можете да се свържете с продавача, на съобщение продавач тук, или можете незабавно да посочите цена и количество, което искате да закупите. След като направите това, просто поставете оферта. Нека предложа цена 1/2 и количество 2000. Сега ще направя оферта на вас. Това е частта за сътрудничество между купувача и продавача. Тук можете да проследите статуса на поръчката. Можете да разменяте документи като сертификати, договори, фактури и всичко останало. Можете също да чатите на своя роден език. Ще го изберете тук. Ако пишете на испански език, а продавачът е от България, те ще получат вашите съобщения на български език. Това е хубаво, нали? Комуникацията е от важност, защото купувачите и продавачите са свикнали с моментални комуникации, преди използваха Viber и WhatsApp. Това, което създаваме, е лесен преход за тях, защото те не губят нищо, което са свикнали да имат. Те печелят повече от преди, но не са имали толкова много. Можете и да продавате месо, като проверите покупките на пазара. Нека просто отидем тук. Ако видите нещо, което имате, можете да кликнете върху него и да изпратите оферта на купувача. То работи като предишната процедура. Поставяте цената, количеството, правите оферта и останалото е същото. Това е всичко за този преглед. Ако имате въпроси, кажете ни и ще отговорим с удоволствие.